Седмата среща, предпоследната среща тази вечер, да се готват да излезат на сцената. Назми Халил, дами и господа! Голянци излиза срещу представител на Поморие, 89 кг сандис, Атанас Джамбазов, дами и господа! Край на предпоследната среща. Аплодисменти за Назми Халил и Атанас Джамбазов в битката между Голянци и Поморие. И така, победител в тази среща е представителът на Поморие. Атанас Джамбазов с лично тегло 89 кг. Аплодисменти, дами и господа!